да твориш такава музика, трябва да имаш огромно сърце, да бъдеш отдаден сега и завинаги, без остатък. Израел, той е известен като Симон Лазар. И това е неговото име. У нас името му се свързва с музика от космоса, лазерните ефекти, ферията от багрив светлина, невероятните звуци изпод пръстите му и харизмата на самия музикант спират дъха. Неговата отдаденост е безрезервна, безгранична и вечна. Пламъкът на електронната музика у мен не угасва вече 50 години. През пътя срещнах много хора, много интересни хора, с които съм работил. Много творци, с които заедно правихме много от нещата. Така или иначе, един ретроспективен поглед назад дава идеята за нещо, което е направено и което ще остане за бъдеще. Това е стола на отличниците. Майка ми казваше, който е отличник, може да си и другите не. Не знам дали това е късмет или така е трябвало да стане, но майка ми чува по Радио София едно съобщение за това, че търсят инженер с музикални способности. И разбира се, семейният съвет разбира, че това съм само аз и никой друг. Това е първото студио за електронна музика в България. То пази историята на българската електронна музика. Аналоговите устройства, с които работим в това студио, и до ден днешен са запазили своята актуалност. Директора, който ме посреща на техническа дирекция на радиото, каза, ти си само за радиото и за никъде другаде. Нещо, в което аз бях абсолютно убеден. И така, нещата станаха от шега, с късмет или с така предвидена случайност. Станах в част от екипа на първо студио на Националното радио. ИРКАМ беше основната специализация. Института за съчетаване на музика и технологии. Той към центъра Бобур направих първата специализация 81-а година. Това е културния институт ИРКАМ за изследване на акустиката и музиката. Вероятно, тук съм учил курсове и тук така проявих една друга начин на възприемане на науката и технологията. Тук имаше един най-съвършени компютър за времето си. Става дума за 1981 година. Тази технология тогава беше много нова и същевременно ставаше за компютърна музика в тези чист вид. PDP-11 нещо, една стая компютър. Другите видове интересни неща, някаква залата с променлива акустика. Невероятно. Правиш така и променяш акустика. Учих тези курсове и останах с един от най-които спомените от Париж.
Люксембургски градина. Съм имал много приятни часове. Много често съм се почивал, даже тук сандвичите, които си носих, тук ги изяждах. И това беше така едно много приятно изживяване. Още едно изживяване имах тук. В смисъл много, но на близки имаше една кръчма, в която преди много години, точно около нова година, свирих с една певица и пеехме песни на Ладино. И тези песни на Ладино, просто този собственика, по този начин събираше публика, явно, че имаше там някаква връзка с еврейството. И остави хубави спомени в така, моята памет. И това всичко съм го описал в книгата, която така дава една бегла представа за това тези години, тези месеци, които съм изживял тук. Je répète, il n'y a pas de commentaire sur le pont supérieur du bateau. Е много на времето. И тогава беше доста студено, идва 13-14 градуса. И беше така много емоционално, защото всичко това пространство беше пълно с публика. 10-11 хиляди души на този студ. Но в света на електронната музика всеки беше въобщен с един хипърин, защото хората така се радваха и имаха усещането, че Коледа наближава. Няма да забравя тук цялата обстановка, как се снима с много камери и тази огнена лава, която се стичаше отгоре, която беше уникална по своя замисъл, защото за тъй път се правеше изобщо този концерт през 1990, точно на Коледа, ще остане един памет в моето съзнание.
лазерната арфа, тя, нейните очи отиват нагоре и нали, те са безопасни общо взето, тъй като няма нагоре никаква такава цел. Тук сега въпрос е до каква степен ще се овладее лазера, така че да се получи вече за звуковия ефект. Ние бяхме направили една лазерна постановка, която беше на много така високо българско ниво, работеше перфектно. Използвах лазера на два концерта, защото освен това и скъпа, така скъпо удоволствие. Но номера беше да се спази светлинната температура, смисъл да бъде всичко по-тъмно, за да може лазера да излезе с неговата светлинна чистота, така да се каже. И на един концерт, разбира се, имахме така подобна неудача, защото присъстваха така лица от много висок порядък, партийни величия, Народно събрание, президент и така нататък. И точно когато лазера светва и осветлението в Народния театър, където беше този концерт, загасва, тогава пускат, с оглед охраната, нали, да си свърши работата, пускат аварийното осветление, мислейки, че нещо е станало на сцената. То осветлението загасва, за да може лазера да изгрее. Следствие на което създава огромен проблем за този, който управляваше лазера, защото той трябваше да бъде пренастроен на секундата. Въпреки всичко, той го пренастроя, разбира се, но концерта се предаваше по радиото и по телевизията, тъй като беше много важен концерт. Моето участие беше 10 минути 15 и една минута, аз после чух записа и видях, една минута тишина в ефир, докато се пренастрои лазера на по-висока светлина температура. Една минута тишина в ефир, това е нещо, което предвещава нещо лошо. Слава Богу, то беше заради факта, че трябва да се пренастрои лазера. Лазера на концерти е нещо, което е с огромен така ефект, поне тогава, тези години, защото нямаше такива ефекти. Попадаш в една тръба, в която ти се въртиш и лазера така създава една много нетрадиционна обстановка. Опасно е, ако лазерния лъч, без да е сканиран, попадне в очите на публиката, нещо, което винаги много прецизно и точно изчислявахме и правихме своите защити. Опасно е, когато лазерния лъч обаче попадне в камерата, защото абсолютно на секундата изгаря там някаква платка и камерата става абсолютно извън, излиза извън слоя. Ритмичен цвят. Изпълнение на KM Band. Студенти на професор доктор Симо Лазаров от модул Компютърно музициране. Аплодисменти за тях! Сказва пиджато. Те са много оригинални и когато се чуе веднъж от тази страна и веднъж от другата страна, като премине в залата, така придобива усещане за пространствено звучене. Да, по някакъв начин трябваше да включим другото, което беше интересно, това да се води първият концерт в България, пише го навсякъде. Защото 1300, да, и аз реших да бъдат 1300 секунди. За 1300 секунди трябваше да мине цялата история на България. Все пак се разума. И започваме с конницата на Аспарух. Има два говорителя на сцената. Два говорителя в залата, два говорителя на първи балкон и два говорителя на втори балкон. 8 говорителя общо.
И конницата на Аспарух, разбира се, всичко се правеше ръчно с 4 дека. 4 дека, в които аз играех, първо пускам конницата и идва, след това затварям първи, отварям втори. Конницата преминава и се изкачва на втори балкон. Значи такива критики се правило направиха, че просто аз трябваше да се потъна в дъна земя. Обаче аз горд, че съм направил оптофония за първи път, никой не, до този момент никой не беше правил така нещо. Обаче пълната звукова картина си имате като звукова картина, която звукова картина си е, нали, зависимост от изпълнението. И се получаваше много хубаво. За съжаление, ние, които сме на сцената, не можем да чуем нищо, защото всичко се прави в залата. А мониторите на сцената дават още картина. Професор Симо Лазаров е човекът, който откри пред мен света на електронната музика. И години по-късно, когато ми представиха компютърната и електронна музика, аз всъщност разбрах, че имам възможност да се докосна до този велик музикант и творец и да бъда негов студент най-вече. Реших и записах при професор Симо Лазаров и за мен е той вдъхновител. Той е началото на електронната музика в България. Нашите студенти са повече студенти, които са минали през така моя начин на обучение и през курсовете, които съм водил. Още като започнем от началото на 70-те години и до ден днешен са може би над 3000. Това е голямата награда. Това, че на всеки го от тях съм дал по нешечко. Ние се познаваме от 22 години и във всичките 22 години аз мога да кажа, че основните думи са работа, работа, Русица, имаме да правим нещо ново. Има работа. Винаги толерантен, но винаги много строг и взискателен. Винаги сме работили. И винаги, както казвам, всеки ден за мен е нещо ново и всеки ден аз научавам нещо ново. Звукът трябва постоянно да се обновява. И за това обновяване са необходими нови и нови звукови средства, такива каквито синтезаторът Синти 100 притежаваше. Занимавал с българска електронна музика, която е направо популярна в България. И ние сме най-щастливите хора заради това, че той е наш приятел и вашите силни аплодисменти за професор доктор Симо Лазаров!
Когато ме вдъхнови да навести, тогава вече нещата стават неудържими. Това е Божа радост. Понякога музата внушава някаква мелодия. Някакви 3, 4, 5 тона, които в един момент се превръщат в лайф мотив на някаква музикална драматургия. Така става с моята музика. Балетна музика за син пиано и дама влюбени. Докато един ден реших с съвременните музикални инструменти да създам нещо по-различно. Четири тона. И в един момент в топчата ми фантазия започнаха да се появяват компютърни човечества. И двамата влюбени, които се оказват, че са виртуално влюбени, се оказаха балетисти. Просто така си мислих сюжета. Тези балетисти денонощно са заедно, репетират така в съвсем работна обстановка и в един момент в пред своите компютри те се влюбват в виртуалното пространство. Така или иначе,
Компютърните човечета обаче с тяхната настъпателност започват да завземат все по-големи пространства, компютрите вземат все по-големи и по-големи пространства, отчуждението се хората се увеличава и в един момент биороботи, хуманоиди и компютърни същества стават владетели на Земята. Така ли е? Сън, реалност, действителност? Никой не знае. Thank you.
Аз ще ви дам знак. Симо, а на вина 6 парче. Айде! Божественото начало е един мултимедиен спектакъл, който носи в себе си идеята за доброто от човека. Това добро, което е едно малко пламъче, което през неговия живот се разраства, става в един голям огън и човека върви с този огън през целия си живот. Разбира се, много идеи се преплитат, има много и най-различни компоненти, които са в характера на мултимедийните спектакли. Не един синтетичен спектакъл, защото освен всичко останало, ние трябва да въздействаме в публиката на нейните сетива по различни начини. Чувството пред всеки концерт и след това е най-голяма емоция, която само един творец, който е на сцената, може да изпита. Но това е хубавото в изкуството, че всеки, който прави изкуство, може да покаже себе си и публиката да го възприема. Концерт наистина е едно послание към всички хора, които искат да съчетаят в своето бъдещо развитие целият този интересен живот, който кипи около нас и да намерят себе си в това голямо изкуство – музиката. Наред с това всеки може да започне да се занимава и с други видови изкуства, защото този вид спектакъл е един синтез на изкуство.
беше винаги желанието да свират, както всички деца. Но това в ранната, съвсем ранната детска възраст, в последствие малко или много се научиха да свират, разбира се, с учителки, най-различни, и което беше интересно, че тъй като аз бях зает и жена ми беше заета, баба им ги учеше, така седеше до тях и по нотите бях я научил коя нота колко време трябва да тактува и тя математически спазваше нотите. Така или иначе успяха да станат музиканти и двамата, разбира се, с едно желание, което по-късно се затвърди. Гледайки тук в тази обстановка репетиции за всички спектакли, тяхното участие в тези спектакли, просто те станаха една част от цялата моя синти, аудио, визио, бенд група. И това вече им даде един път нататък. И двамата, разбира се, продължиха в тази посока. Валя стана професионалист. Така любителски и много напредна, даже и свирима моята концерта.
Тези повече от 2500 концерти и срещи с публиката са ставали доста гафове, доста, не, но достатъчно. Един от които най-големите, но то не се води гаф, то е просто стечение на обстоятелствата, което ми показа, че аз с природата не трябва да си играя. По поръчка на община Бургас, имах покана за един мега хиперспектакъл, защото се развиваше на един квадратен километър сцена. Във връзка с деня на Бургас беше тогава и темата беше огън, вода, въздух и земя. Нещо, което така реших да обединя в музикален аспект, с музикални форми. И написах един много хубав дълъг сценарий с участието на над 500 души изпълнители. Всичко беше дублирано, на 6 сцени се развиваше действие едновременно. Горе в морската градина, вътре в морето на 200 метра, долу на една друга сцена в морето, на плажната ивица изобщо. Всичко предавано по телевизията. Обаче, точно по време на репетициите, към 3 часа, се завихря една буря и то тази буря е само в морето при нас. Тя в града няма нищо. Спокойно. Един смерч, тайфун, как се казва, тръгва от Поморие и този, който ми беше дясната ръка тогава,
бургазлия, казва, а това дето го виждам, хиче не е хубаво. Вига, не се шегуви, ама шегата излезе истина. Този морски воден стълб приближаваше точно към нас и с цялата си водна маса, около няколко, кой знае колко тона, се изсипа на сцената, както цели мостика, където беше сцената, се изсипа върху нас. Вир вода, инструментите успяхме да ги покрием малко от малко. И аз сега прави концерт. Всичко във вода, плова, лазери и обстановки, обстановки най-различни там електроники и така нататък. В този случай нищо не можеше да направи, защото тези от града, в града не бяха виждали такава буря, а не бяха и усещали, защото тази буря върху нас така се оформи. И обажа се кмета спешно. Верно ли, че имало огромен такъв проблем, дъждовен, буреносен облак и така нататък? Викам, верно е. Е, добре, пита, ще имаме ли концерт? Ще имате ли, ще правим ли концерт? Защото целият град вече почва да се събира. Викам, момент. Около мен са се събрали всичките координатори на озвучение, озвучаване, осветление, лазерна техника, пожарна, също имахме една пожарна, която трябваше да охлажда лазерите, пожарни коли, изобщо хора, които работиха. И в този момент аз поглеждам всичките, така обхождам с поглед техните очи, които казват, да, ще го направим. За час и половина-два всичко беше подсушено, всичко беше нагласено, защото точно в 8.00 вечерта трябваше да почне концерта, защото синхрона между отделните сцени беше точно хронографически нагласен по времето 8.00. Почна концерта, 6-те сцени заработиха. Не всичко, което бяхме предвидили, стана, но концертът се получи фантастичен. И това беше концертът Море и музика.